ще успее ли задължителното гласуване да доведе повече избиратели до урните или ще задълбочи апатията на обществото? Отговори на тези и още въпроси, свързани с приетите от парламента вчера на второ четене промени в изборния кодекс, ще научим от политолога Радостин Морфов, който е и първият гост в утро в нашия град тази сутрин. Добро утро и добре дошъл. Добро утро. Господин Морфов, гласуването на всички видове избори и референдуми става задължително. Това решиха вчера депутатите, които приеха на второ четене този текст от изборния кодекс. Ще успее ли задължителното гласуване да доведе повече избиратели до урните или ще задълбочи апатията на обществото? Всъщност, аз съм сериозен привърженик на задължителното гласуване. Немалко изяви съм имал в тази посока. И определено считам, че задължителното гласуване ще повиши качеството на демокрацията в нашата страна. В основния политически режим, който е приет и конституционно, разбира се, това е политическия режим на демокрацията, така че е дълг на всеки да участва в изборния и управленски процес на нашата държава. Освен това, един от основните принципи на демокрацията, това е управление на мнозинството. Когато участват част от избирателите, по-малко даже от 50% обикновено в България, това означава, че се излъчва в последствие мнозинство от мнозинството, което автоматично означава, че България се управлява реално от мнозинство. Така че това е сериозно нарушение на този основен принцип на демокрацията и влошава сериозно нейното качество. Мен единствено ме безпокои един друг момент, който мина на второ четене в парламента, а това е отстраняването от избирателните списъци на тези, които не са участвали в изборите, гласоподаватели, имам предвид. Ако се представим образно тази картина, какво би се получило, да речем, определен процент избиратели не участват на изборите и те бъдат заличени, на следващите избори, ако тези избиратели не отидат да се регистрират наново, означава, че положението в изборното ще бъде същото, каквото е и в настоящето. Да приемем, че много по-малко хора биха участвали в изборите. Така че тази мярка, по-моему, на законодателя дисциплинираща, всъщност ще доведе до същото положение, в каквото е и в момента в България. Предстои да видим дали ще издържи много в съда, по-малко, тъй като императива на закона няма санкция, да. Не предполага санкция. Отделно искам да кажа и нещо друго, че този текст е противоречен на Конституцията и то доста сериозно. Ако ми позволите да прочета член 10, нали, за да бъдем максимално коректни. Член 10 гласи от изборите, националните и местните референдуми се произвеждат въз основа на общо, равно и пряко избирателно право с тайно гласуване. Ако ви направи впечатление, тук се появява едно понятие общо избирателно право, което всъщност е по-известно под наименованието всеобщо избирателно право, което има смисъла, че всички граждани на Република България имат право да участват в избори. Разбира се, има някакви ограничения, това всеобщо избирателно право в нашата държава. Например, не могат да гласуват непълнолетните, не могат да гласуват осъдените, изтърпяващи някакво наказание в затвора, но всъщност могат да гласуват всички, независимо дали са млади, дали са стари, дали са мъже, дали са жени, дали са красиви, дали са грозни, умни или глупави. Има едно друго понятие, което е
противоположно на това, това е ограниченото избирателно право, при което, примерно, част от обществото няма, не може да участва на избори, но такова понятие в нашата конституция липсва и аз лично смятам, че първото е значително по-справедливо и по-съвременно практикуващи се във всички развити държави. А споменахте развити държави, предполага се, че няма да има глоби, ако не гласуваме. Мисля, че бяха три страните членки на Европейския съюз, в които има задължително гласуване. Ще промени ли по някакъв начин фактът, че не се предвиждат да глоба, ако не гласуваме? Аз пак казах, преди малко и пак ще повторя, може би трябваше да има някакви глоби, ако избирателите не осъществят своя избор по време на избори, защото нашия законодател е преценил, че този стимул може да се получи с по-рано анализиране от мен текст. Но ефекта ще бъде точно обратен. Точно обратен ще бъде ефекта. И аз мисля, че по-голямо внимание, разбира се, този текст, моето мнение е, че трябва да отпадне, но по-голямо внимание като че ли трябва да се обърне на един проблем, който възникна на предходните избори и който беше засяган многократно по медиите. Това бяха изборните протоколи, които масово бяха преправени, поправени. И това действие считам, че е сериозно поругаване както на конституция, на държавно устройство, така и на самата демокрация като политически режим. Защото ако това е действителност, това означава, че държавата или община, или каквато и да е друга структура, ще се управлява от хора, които реално не са избрани. А които са по, бих казал, престъпен начин. От ДПС бяха категорични, че ще обжават приетите промени в Конституционния съд, тъй като гласуването е уредено от Конституцията като право, а не като задължение. Мислите ли, че новоприетите промени в крайна сметка ще бъдат отменени? Предполагам, че този текст, за който говорих преди малко, най-вероятно ще бъде отменен, защото той е явно противоконституционен. Но тук отново се бъркат понятията, става дума за задължителното гласуване и се манипулира с правото за гласуване, което преди малко зачетах в този член 10-ти. Всъщност се бъркат понятието право да гласуваш и свобода да гласуваш. Право да гласуваш означава, че никой не може да ти отнеме това право ти да участваш на избори, както да бъдеш избиран, така и да избираш. Докато, например, едно понятие като свобода да гласуваш означава, че може и да не гласуваш. Обаче такова понятие в нашата конституция липсва. И според мен задължителното гласуване не е противоконституционно. Една от промените е забраната за социологически проучвания по време на предизборна кампания. Някои от социолозите вече се противопоставиха на това. Според вас има ли риск да бъде лишен по този начин избирателя от правото на информация? В съответствие с стария изборен кодекс, резултатите се даваха след изборния ден. Така че смятам, че това не е особено нарушение, тъй като могат да бъдат манипулирани резултатите по време на избори, чрез даването на някакви данни от социологически проучвания по време на самата кампания. Стана ясно, че машинно броене няма да има, но има ли опасения, че може да се повтори хаосът от зала Арена Армеец? България, моето виждане е, че хаоса винаги може да се появи. Аз считам, че хаосът от Арена Армеец е не толкова
свързан с слаба организация, по-скоро свързан с така наречените поправки и манипулация на изборните протоколи, в които бяха отчетени много нарушения. И затова считам, че там е основният проблем за хаоса, поне на предходните избори. Прие се да се раздели провеждането на референдум, иницииран от граждани от избори в същата година, при положение, че сегашните правила бяха въведени по предложение на ГЕРБ. Защо сега се налага тази промяна? Увързана ли е тя с конкретен референдум? Може би затова трябва да попитате някой представител на управляващите. В момента България е пред президентски избори, така че не най-вероятно са възможни всякакви приоми, разбира се, законосъобразни, за спечелването на тези президентски избори. Но пак казвам, по отношение на конкретните идеи и цели, които са се поставили управляващи, трябва да попитате самите тях. Защо? Смятате ли, че провеждането на референдума, иницииран от Слави Трифонов през лятото, ще доведе до ниска избирателна активност? До ниска избирателна активност? Не съм правил проучване в тази посока. Между другото, в този референдум, ключовия въпрос, който е за задължителното гласуване, се препрокрива и беше взето решение по-настоящем то да бъде факт. А останалите инициативи, които аз лично считам, че не са никак лоши включени в този референдум, поне моето лично желание е те да видят бял свят. Една от тези инициативи е, например, понижаване на субсидиите на партиите, които влизат в парламента. Също друга инициатива, която е свързана с по-малкото число на депутати в парламента. Не е лоша, макар че там считам, че няма да повлияе кой знае значително върху качеството на решенията, вземане от парламента, ако хората там са по-малко, депутатите, имам предвид. Но предполагам, че ще има активност. Ще има активност, защото изборният процес, организиран по нов начин, е основен за промените в нашата държава. И изборният кодекс, като закон, регламентиращ тези процеси, е един от най-основните закони, нали, изключвам Конституцията. Конституцията е преди всичко рамка. Защото този закон, изборният кодекс, ще даде така наречената промяна на промените в България. Кои са най-големите качества и недостатъци на новият изборен кодекс, според вас? Като цяло, промените са козметични. Ключовият момент, който наистина променя и го прави коренно различен от предходните изборни кодекси, е това за задължителното гласуване. Останалите промени са козметични. Може би повече промени трябваше да има в изборните секции, където пак присъстват представители на парламентарно представените партии. Но аз мисля, че е по-справедливо в тези секции, макар и повече хора да се получат там, да присъстват представители на всички партии, които участват в изборите. Защото имайте предвид, след като тези партии участват на избори, значи, че са заинтересувани от резултатите и качеството на тези избори. Най-вероятно не са заинтересувани от резултатите на изборите партии, които не участват. Мога да ви кажа един парадокс. Примерно, ако дадена голяма партия, която има свои представители из различните комисии, реши да не участва на избори,
което е малко вероятно, разбира се, но тя ще има свои представители, които ще бъдат заинтересовани за какво. И от тази гледна точка, като че ли в тази посока трябваше да се работи, трябваше да се работи за по-голяма прозрачност на дейността на различните комисии, изборни комисии, да има съответното видеонаблюдение, чрез което да следи онлайн тяхната работа. И евентуални злоупотреби да бъдат елиминирани и лесно, примерно, да бъдат доказвани в съда. Да. Господин Морфов, така в края на нашия разговор често ваши колеги политолози обвързват изборният процес с математиката, изчисляването на гласове, пропорции, финансиране и така нататък. Според вас задължителното гласуване, водейки до по-висока избирателна активност, ще доведе ли до свръхсубсидиране на политическите партии, тъй като всеки глас е 11 лева субсидия на година за тях? И може ли да бъде обвързано в крайна сметка наистина с намаляне на субсидирането? Като цяло субсидията е доста висока. За беше 12, бедна, стана 11, да. Да, за страна бедна като нашата. Но така или иначе, сумата няма да е значителна, ако говорим процентно, защото бариерата ще прескочат доста малко партии. Доста малко партии. През задължителното гласуване най-вероятно ще се появят нови играчи, които ще излязат на сцената. Аз предполагам, че чудеса чрез него, поне в началото, няма да се получат. Но така или иначе, това е едно сериозно начало за промени в нашата държава, които лека по лека ще тръгнат по своя път. Добре, благодаря ви за гостуването. За да се разделим с усмивка, българина да. Не обича много задължителните неща. Може би за това трябваше да има някаква глоба, нали? Повече се страхуваме от санкции, отколкото да спазваме стриктно задълженията си. Не, след като българина, пак повтаряме, избрал политическия режим на демокрацията, значи трябва да се съобразява с него. Ако не му харесва, например, да приеме абсолютната монархия и тогава може би се стои по цял ден вкъщи. Няма да има значение кой управлява тази държава и кой не управлява.